Здравейте, потребители на YouTube, VBOX, аз съм Дознака ProBG. Ще покажа в епизод на Minecraft с Леве Червей, който ги убил за целия град. Те вече го убил. Сега чуваме на... Чакай да видим от тук. Ето. Пътечката. Май ще видим, после ще оправя да накрафтим къщи на спонжи и така. Ето. Тук не знам какво беше, просто бях направил разрушаването на един голям град. Ето, сега продължавам да връщам се малко назад. Искам да покажа на тази къщичка, да видите, съм направил най-малката. И вижте с на кое скил съм, SpongeBob. Ето ги тяхните къщи. В другия епизод мога да влезем в тяхните къщи или сега ще влезем. Ще ви закарам. Ето къща на Патрик. На Сепия. Ето. Припредно всичко. И ето тук отгоре. Ничего не бе. После сега ще има спонжи. Не спомням в чем къщата. Ето. Не видите. Виждате и някакво съм направил случай спонжи. Вместо мен, ако не съм мод. Но аз съм се завишил с мода. Ето. Ето сега слизаме. Влизаме тук, отваряме и гледаме случай в къща на рака. Ето е къща на рака. Сам съм да вижда и всичко съм направил сам. Така и писам. Тук съм някакъв бък направих, без да искам. И ето стаята едната и там другата, и тук другата стая. Не е напълно готова къщата, трябва да правя едно мъже, с опъни такова, обаче не ми се играеше така да го правя. Ето скачваме на госпожа Пъл в къщата. Ето мъничко има и още един етаж, ето спалнята и където спи и ето влизаме сам да върня тази. Ето, това е най-важната цел, която няма най-много време да я правите. Училището, колите, всичко това, фар и всичко нали друго. Което е важно, сега ще влезем в училището във фара, няма да можем, защото трябва да чупя, пък не се чупя. В училището има някакъв бък, затова ето, където е мистер Пъв. Или госпожа Пъв, както искате наречете, аз се наричам мистер Пъв. Тук е за Рогарс. Ето това. И сега чуме във второто най-важно място, водяната кола, която малко е смешна, и след малко ще им вкръповя. Която ние напълно не съм направила всичко до половината. Ето това отсади. Тук трябва да се мисля как да го направя. Масите и всичко го има. Само това ще правите. Аз съм тук съм направил така. Ето, сега не съм отворил. Така трябва да не съм отворил. И сега чувам в най-важната атракция. Кръсти краб! И ето, тук сега аз, нали, хората седят. Тук е Сепия. Сега ще влезем в стаята, където рака се държи. Ето, тук съм го запазите и там. Ето, искам да отваря, да не ви покажа баш къде ще ги учите. Да ги учите, ако изтеглите този мап. Няма да слагам в описанието, защото аз не мога да го изтегля. Това един фарм го изтегли, а вие няма да го изтегли, че тежка така. Да се... Ето, това беше.
Ето сега туалетната, ако не виждате, ето. Ето сега излизаме на тук. Сега чуваме едно напреди. Едно само чуваме към къщата на Санди. Тя се строи най-много време. Повече от училището. Ето. Ето тук е къщата. Колелото, вътре тук къща, където трябва да се поглежда още. Дялката. Ето. И ако сте гледали епизод с масичката, навсякъде няма штуки. Нека няма навсякъде няма луки. Ето градинка, всичко има, където тя има Санди. Сега излизаме от тази къща, защото тук тя се живее да не взема място. Сега вечераме с Спанч Боб в нашата къща. Решенка е най-близко къща. Сега чуем към плажа. Полети. Ето го и плажа. Морето. Посетителите. Тук не се сещам какво ще пише. Валя и така. Ето тук се дава храната. И тук. Кърпи, всичко има на плажа. Сега чуем към места. Сетено. Сет. Там всички там стане. И сега чуваме в ръкавичката, или както някой го нарича, забавления. Там пълно с забавления. Ето го ръкавичката. И тук са малкото бебешкото вакче. Тук завъртите и това е това вакче, в което Спанч Боб е епизода в Пазар, който ги е страх са пуснати тук. Аз съм се пускал, не е забавно много. Скучно е даже. И сега влизаме в тая къща, която не знам защо я направих. Просто там имаше и аз не разбрах на това. Ето. Се да се купуват тук билети и такива. Ще влизаме тук. И отиваме в най-важната атракция. Сега да ходим по-бързо, ще направим едно бъгнато нещо, където не съм направил. Не съм го убивал. Ето, сега съм автобот. Да, всичко това е един млад. Това ще така е по-хубаво. Мани се малко на... Ето съвсем по-бързо. 4 крака сме вече. Ето в този епизод, в който Спанч Боб си закупа къщата. Ето дете си закупа. Казва нещо нагоре. Ето кончето ми, който и аз го загубих тук. Като играях минимапа. Ето сега скачаме, чуваме в бялата трактора сме ходили. Чакайте сега ще... И да, това беше всичко. Абонирайте се с двете табелки. Аз съм Дазнака Про от БГ. Довиждане потребителя на живото. Чао!